Здравейте отново! Сега ще сготвим нещо солено. В смисъл, до сега се скъсахме от готвене сладки неща. Нещо солено, което дори бих казал, че е малко здравословно, защото ще си направим пица с типички. Ще използваме всевъзможни неща, които не товарят твърде много организма, така че това ще бъде идеалната вечера за след вечера. Първото нещо, което направих, взимам тиквичките, побелвам ги, виждате, че доста бързо се справих. Добре. Бърз си, определено. Доста съм бърз. Аз току-що щях да съборя тортата. Тортата друг ден ще я съборим. И настръгваме съответно тиквичките в една купа. Посоляваме тиквичките, които Миро така старателно настърга. Разбъркваме добре. След което ще ги сложим леко на една страна, за да се отцвят от водата. Всъщност по-скоро аз предлагам да ги сложим в гевгирче. Добре. За няколко минути, съвсем за да падне водата и да можем да направим един хубав блат. Добре, нека сега да спрем, защото гевгирчето е зад теб. Добре. Слагаме в купа вече отседените тиквички. Оставихме ги за около 10-15 минути, достатъчно е. Прибавяме 2 яйчеца. След което по принцип по рецепта брашно няма, но мислим да прибавим 2 супени лъжици, но първо мисля да разбъркам това така, за да не стане брашонцето на бучки. Аз ще подсоля леко. Слагай смело. Стих. Че това не беше смело. И месцата са ни солени. Верно е това. Така ще сложа 2 лъжички брашно. Чудесно. След това ще прибавя малко копър на око. Може би не много малко, защото и двамата обичаме. Бих сложил още. Добре. Щом би, слагам. Да, би. Още? Айде стига. Че я погледна през камерата, но изглежда, че стига толкова. Чудесно. Разбъркваме. В тава с диаметър около 28 см сложихме пергаментова хартия, след което малко олио, наистина малко, но няма нужда от повече. И с помощта на салфетчица разнасяме мазнината по цялата хартия. Изглежда вкусно. Точно това е. Така да кажем. Всъщност, почти съм убеден, че ще бъде вкусно, когато приключиме с... Когато приключим, да, за сега точно тази хартийка с олио никак не ми изглежда. Но пък за тази сметка и сега като приключиш с нейното мазане, като гледам си готова, смятам така да прескочим към мене. Хайде да прескочим към Миро. Значи за сега сме нарязали каквото имаме. Петрохан, чушки, сега малко доматки режеме, нали, сравнително тънко. Това стана дебело. Не издържа проверката. Освен това ще сложим проверка. Кисели краставички. Какъв мъж. Как отоваря. Значи това беше съвсем неотворена буркана и това е добре да се знае. Това за кисели краставички, които също така мисля да нарежа на страни, за да бъде по-едричко. Казват страхотно. Домашно производство от на мама. Трябва да се отбележи. Мама има. Да, ама тук няма твоята мама. Значи мама продава. Тоест не продава, но след тези клипове мисля, че мама може да започне и да продава. Който е на вид 10 лева буркана. В смисъл това е биопроизводство, извинявам. И все пак Няма Докато няма акцизи на доматите, може. За сега има акцизи само на ракии. Ще сложим маслинки, някакви червенки. Работите отиват към моцарела и изобщо празни хладилник. В смисъл, какво имаме в хладилника? Всичко. Само ще ви покажем как е станало. Взимаме си една лъжичка и върху намазнената хартия слагаме нашия блат от тиквички. Обираме добре, да не остава зян. Не остане. Зян няма да остане. Миро обича да яде сурови неща. Не толкова сурови, ето вече си иска. Щом искаш, ще ти се даде. Опа. Там падна. После ще го измия. Ще. Така разпределяме в тавичката и смятам да сложим този блат на 220 градуса. Предварително загрята фурна
да го позапечем леко, за да можем отгоре да намажем с лютеничка и да наредим останалите продукти. Аз предлагам да му хвърлиш малко галета отгоре. Интересно. Може да стане коричка. Ами, няма да стане, защото няма да се запече твърде, само че... Ще има нещо твърдо в него, но така си губим ефекта на диетичното, но... Ага, галетата са запечен хляб. Добре, съгласих се. Няма да показвам какво имаш там. Чакай, то имам и тук. Това вече се вижда. То не е лошо подредено. Това е тайния запас. Да, ето тук са галетата. Галета не е ли единствено чувство? Къде да знам? И аз. Галета. Галета. Добре. И пораси малко по желание на Миро. Пък и моя идеята наистина е добра. Принципно това нещо носи и на сух чесън, даже не толкова сух, но ние няма да сложим най-вероятно. Между другото имаме, но няма да сложим. Добре. И съответно печеме. Знаете ли какво е това? Това е лютеница. Домашна. Крайно домашна и крайно очаквана. С нея вече готовия ни до някъде блат ще бъде омазан активно. Обаче ние ще направим първо един експеримент. Да залепим телефона За респиратора. за да имаме по-добър поглед на нещата. Аз ще ви снимам да видите като снимка как стои. Не, няма да мога, защото нямам батерия в моя. Отново. Ще снимаме после. Юху! Ужас. Така, мажем с лютеница. Мисля, че трябва да го дадем малко назад. Така, неграмотно ще поразмажем малко лютеница. Това е малко лютеница. А? Това е малко лютеница. Наистина е малко. По принцип, когато правя пица от тесто, лично аз използвам лютеничка домашна, която разреждам с доматен сок. Обаче в момента блата ни е по-скоро влажен. Да, затова няма да направим така. Това мисля, че ми пречи. Затова ще го ликвидираме. Така. Чудно. Започва да ухае на храна. Така, започваме да редим. Мисля, че стига пищя. Мисля, че е редно да сложим първо месецето. Аз обичам да подреждам Миро, мисля, че си лечи. Но пък ще стане вкусно. Не пипай! Стига, да трябва да има за всички. Не е задължително. Сега ще понапляскаме малко моцарела. Аз ще нареждам пиперчето или чушка, или там както сте свикнали да му викате по вашия край. Зависи от кой край сте се измъкнали. Това е грубо. Как можеш да го сложиш върху салама? Защо пък не? Няма значение. Какъв проблем? И дори не предложи. Срамота, да, мерси. Ези. Малко краставички, където вече намерим място. Аз ще плясна малко доматче. Просто ако ни гледа някой, който с това се занимава, ще умре от смях. Ще ни вземе, блога. Блога не си го дава. Не знам дали чувате, обаче не се счупихме от ядене. Да. Разкай, да. Точно малко маслинки слагаме. И аз ще се погрижа за царевицата. Така, тази вкусотия ще метнем да я запечем. Вече усилихме градусите на 230, между другото. Не го бях разбрал. Вече го разбра. И ще поизпечем леко. Не знам защо тук не е до края. Не е важно. Аз чу дали да не го оплътнем с нещо отгоре. Мисля да го запечем, след което да настържем малко кашкавал и да запечем само до неговото разтопяване. Значи, това, което ще направя е да ви приближа като кадър така и мятаме във фурната. Ще се погрижа да отлепа телефона, защото мисля, че това наистина беше мега голяма простотия. Здравейте, чакайте, къде е стал бутон? Време е да довършим нашата пица от тиквички. Това пари. Нормално. Тук е жестоко по душите и вие.
Така, ще затворим фурната. За момент. Да видим твоя майсторлък. Тук сме настъргали малко кашкавал. Слагаме малко риган. Сложи още, бе. Повечко чубрица, де. Добре. Обичам чубрица. И аз риган обичам. не обичам. Аз обичам да ям. Да объркваме. Жестоко. И поръсваме. Ох. Това е доста апетитно. Дори да не сте гладни, угоднявате. Мисля, че е време за ядене. Да, определено мисля, че дори леко закъсняхме. Но така е. Много се разготвихме. Супер. Връщаме отново във фурната, докато си разтопи кашкавалчето.